Национална кампания Месец за подпомагане на ислямското образование. Подкрепям ислямското образование и знам, че това е достойно начинание. Бисмиллах, валхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах абад. Ассаламу алейкум. Уважаеми братя и сестри, скъпи приятели, този свещен месец Рамазан, главно мюфтийство на мюсюлманите в Република България, за пореден път ще организира своята традиционна кампания за набиране на средства с цел подпомагане на ислямското образование. Един от най-важните въпроси за мен като цяло е въпросът защо? Защо трябва да правя нещо или защо не трябва да го правя? Именно поради тази причина ще се опитам да ви дам три отговора, с които да ви провокирам да участвате в тази наша кампания. Аятът, чрез който Аллах Азза ва Джал известява Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, че е пратеник и известител за най-новата религия Ислам, започва с думите че ти, което и ясно подчертава важността на образованието в нашата прекрасна религия. На второ място, от думите на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, в които описва видовете текуща садака, ясно проличава фактът, че една от тези текущи садаки е именно подпомагането на ислямското образование във всичките му форми и видове. А не е ли това целта ни да влезнем в една от тези групи с текуща садака? И третият отговор е, че всички ние като родители и като учители сме длъжни да образоваме бъдещите ни поколения, а именно нашите деца и внуци, и да ги възпитаме в духа на нашата прекрасна религия Ислям, като бъдем причина те да изучат тази прекрасна религия и да я прилагат в живота си. Моля Аллах Азза ва Джал да ни удреди здраве, щастие и баракет на всички нас и апелът ми към всички ние, както и предишни години се включвахме активно и сърцато в тази кампания, нека отново бъдем така добри и щедри и за пореден път подпомогнем обучението и образованието на нашето бъдеще. Ассалиллаху алейкум аля расулина Мухаммед. Дарение може да направите във фонд Образование на Главното мифтийство и касите на районните мифтийства. Подробен разчет за набраните и изразходваните средства за кампанията за 2023 година ще се публикува в списание Мюсюлмани и в сайта на Мюсюлманско изповедание. Подкрепям ислямското образование, а вие ще го подкрепите ли?